случаи нещата се решават може би, като при тях Аржентина има 4 победи и само една загуба. Забележете, само една загуба през 2000. Коле, точно на време. Кога ще ми върнеш парите? Коле, направил съм вечера, ела да пием по едно. Айде. Не! Искам си парите. Коле, не ставай свежи. Айде, Коле! Вземи си мандарина, бе. Не бе, Иване, не бе, не. Абе, Спаска не е пазарувала и нищо няма и сега мандарини, банани, такива неща. Няма нищо, аз на ми пукната пара, Коле. Иване. Да, Коле. Сега те питам, кога ще ми върнеш парите? Какви пари, бе, Коле? Иване, искам си парите! Коле. Парите казах! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Иване, спирай с твоите базици. Дай ми всички пари. Коле, взел си ми всички пари. Мокри! Айде на здраве, Иване! Иване! Казах нещо. Да. Какво бър? Иване! Сега. Даваш парите и получаваш на трета. Коле, иди си майката! То си избягам. То си избягам. Парите ми остави. Телефончето. Забравя го. Някой звъни. Ало? Иване, вкъщи ли си? Иване! Как гома? Вкъщи ли си? Да, вкъщи съм. За какво чувам някакви скараници с колето ли си, бе? Абе... Иване, говори! Абе... Да знаеш, утре съм си вкъщи. Вкъщи беше ли лудница? Паске... Иване, слушаш ли ме? Паске, аз съм Коло. Чудил съм се... Коло, как си? Добре. Иван къде? Иван... Си е бамо. Защо не дойдеш тук, а? Коле, много задачи имам, Коле, майка ми е болна. Спаски! Да, Коло. Боля ти е баницата. Коло, стига, бе. Хайде. И моята краставица също е хубава. Коле, не съм го очаквал точно от тебе. Това и за един хляб няма да стигне. Изчезвай, бе, пашлак. Чуй, бе, брат, чуй. Не можах... Не искам да те чувам. Пръстай с мусака, не можах да те познам. Сега искам да ме чуеш. И моля те, не се страски. Утре Спаска се прибира. Какво каза? Спаска, Иване, Спаска. Спаска се прибира? Тя каза да сготвя. Коля, моля те, дай ми назаем. Ще ги върна. Добре, бе, добре. Ама този път да не ме лъжеш. Паум. Такъв. Коля, това твоите ли пари са, бе? Иване! За ракия. Абе, Иване! Дай парите, бе! Аз не съм ти казал всичките. Коля, трябва да пазарувам. Ето ти 200 лева. 100, 200. Иване! Айде пътеките. Душа човек се раждаш. Ко направи, бе, Иване? Ти си майката, откак съм с теб, само проклати имам. Ето си, Иван. Душа човек се ражда, душа човек ще умре. Коло, айде пътеките. Да ти еба твоята мама. Какво каза? Викам, жив и здрав да си на хора на погребение, да. И аз съм Спаска баницата. Оле. Абе, направи баница жената, бе, направи баница, ще донесе. Спаска си.
Ей, ей. Коло, какво правиш тук, бе? Нищо с... Изчезвай, не ми до тебе. Не. Изчезвай, не ми до тебе. Баничката, да. Коло, изчезвай, друг път ще говорим, Иван ще дойде и ще ме пребие. Добре. Изчезвай, тези пари са на Иван. Много мразим още от малък някой да ми дава къл или да ми турга заповед. Добър вечер, какво ще желаете? Един кредит. Моля? Един кредит. Господине, говорете добре. Моля ви се. Един кредит. Добре. Това ни е най-новия кредит и съставлява най-много пари. Заповядайте. И моля ви се, не говорете повече така. Абе, пълно. Ако още един път ми скриш някаква шега сега за този кредит да плащам 2 години, няма да стане. Не се плаща 2 години, плаща се 3. Какво казвам, момче? Казах, че се плаща един ден само, един ден. Кой ще плаща на вас, бе? Тоест, не се плаща. Еби си майката. О, Спаски! Какво правиш по цял ден, бе? Какво правиш, бе? Аз сега фана ли ми? Фанах ли те, а? Фанах ли те? Ама... Как же, бе, гну? Не е това, което си мислиш. Какво е? Какво е? Айде, кажи ми. Какво е това нещо? Това ми го даде майка ти. Какво каза? Спаски. Какво каза? Спаски, това ми го даде майка ти. Майка ми. Охо! Ще си научиш урока. Охо! Абе, въобще не ми говори. То май стана време за погребение. Че това кредит ли е, бе? Майко, обрек се! В петък ще видите. Здравейте, хора! Грешна герой си, бе. Здравейте, хора, искам да се абонирате за канала и да харесате това видео. Какво здравейте, хора, бе, брат? Дай, чакай. Хора, това беше от нас. Надявам се видеото да ви харесва. Ако е така, не забравяйте да Се абонирате за канала и да харесате този клип. Да, точно така. Пишете долу в коментарите какво видео искате да е петък. Всичко е в кръга на шегата, хора.